По думите на лидера на Демократи за силна България Радан Кънев, за поредна година умишлено се нагнетява етническо напрежение преди изборите. Все по-големи групи български граждани са на практика изключени от всички системи на държавата, включително образование, здравеопазване и правораздаване. Това се превръща в тежък проблем за цялото ни общество, като застрашава сигурността, криминализира цели райони на страната и изключва от правораздаване все по-големи маси от българското население, като се използва във все по-голяма степен от злонамерени политици, от цели политически сили, закупуване на избори, осигуряване на участие във властта. Заради зачестилите инциденти в ромските квартали са нужни спешни мерки за справяне с проблема. Простите, сигурни решения са на първо място влизане на държавата чрез постоянно полицейско присъствие и постоянен полицейски пункт във всички зони, в които престъпността и сблъсъците между български граждани са на необичайно високи нива през последните години. На второ място влизане на държавата чрез постоянни пунктове за здравни грижи. От ДСБ се обявиха категорично против насаждането на омраза към малцинствата.